чак. 1 и 3, 5 и 7, раз, два, три, тап, 5, 6, 7, тап, раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Окей? Бързи време. 5, 6, 5, раз, два, 3, 4, 5, започваме 7, раз и 3, 4, 5 и 7, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 и 8, раз и 2 и 3, 4, 5 и 6 и 7, 8, basic 2, 3, 4, 6, 7 раз, 2, 4, 5, 6, 7 и раз, 2, флай, 4, 5 под ръка, 7 и завъртам, тап, стъпка, тап, стъпка, тап, стъпка, тап, раз, 2, 3, завъртаме 5, 6, 7, basic, раз, 2, 4, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 5, 6, 7 и стъпка, тап, стъпка, тап, стъпка, тап, стъпка и флай, 5, 6, 7 и... Беше много яко.